Здравейте, приятели! Ястието днес е пилешка каварма в омлет от царева ливада. Да видим как се приготвя. Загрява се олио. Нарязва се една глава кромит лук на полумесеци. В горещото олио се слагат един брой пилешки гърди, нарязани на купчета. Пържат се за около 5 минути. Тогава се слага лук. Пържи се още около 5 минути, за да омекне. Посолява се и се подправя с млян черен пипер. Слага се и една печена чушка за повече вкус. Следват няколко консервирани гъби, а може и с пресни, ако има, разбира се. Така кавармата се задушава известно време, за няколко минути, и тук подправката и тайната е лютеница. Ако няма, томатено пюре или кетчуп в крайен случай. Така ястото се задушава още няколко минути и се подправя с чубрица. А сега трябва да се направи омлет. Затова разбиват се 2 яйца заедно с малко магданоз. На умерен огън в олио омлета се изпържва. Готовия омлет се слага в чиния и средата се покрива с готовата пилешка каварма. Сочна и много вкусна. Накрая, докато още е топъл, омлета трябва да се поръси с настърган кашкавал. Може да се запече във фурна, а може да се поднесе веднага. Декорираме с магданоз и поднасяме с пресни домати. А сега може да видите рецептата и след това ще разберете кой е майстор-готвача, който показва тази вкусна каварма. Рецептата ще е за 4 порции. Пилешка каварма в омлет. Необходимите продукти: 800 грама пилешко филе, 400 грама кромит лук, 400 грама печени червени чушки, 4 домата за декорация, 200 грама пресни печурки, 3-4 супени лъжици лютеница, кашкавал за поръсване, 1 чайна лъжица чубрица, универсална подправка, 150 мл олио, сол и черен пипер на вкус. За омлета: 8 яйца, няколко стръкчета магданоз, олио. Начин на приготвяне: нарязваме месото на купчета, запържваме го в сгорещеното олио, докато побелее. Режем лука на едри полумесеци, прибавяме го към месото, посоляваме, поръсваме с черен пипер, изчакваме лука да поомекне. Добавяме нарязаните на лентички чушки. След като леко се запържи, прехвърляме и нарязаните на филийки гъби. Поръсваме с чубрица, оставяме месото да омекне. Добавяме лютеницата, разбъркваме, оттегляме от котлона. Приготвяме омлета. Разбиваме яйцата, добавяме наситнения магданоз. Прехвърляме ги в леко намаслен тиган. Изпържваме 4 омлета под капак. Прехвърляме в чиния с изпечената част надолу, слагаме от плънката, завиваме омлета. Поръсваме с едро настърган кашкавал, докато омлета е още горещ. Запичаме за кратко, колкото да се разтопи кашкавала. Декорираме с нарязан домат. Николай Манев е от Трявна, от 25 години работи като готвач. От 1 година живее в Царева ливада, където работи като главен готвач в местен хотел. Определя се като кулинар от Старата гвардия и признава, че обожава нашата си кухня. Опитал съм много други национални кухни, но българската е една от най-добрите в света, твърди той. Николай е наследил любовта и умението да готви от своята майка и признава, че никога не е искал да прави нещо по-различно от това.